Така, здравейте хора от YouTube, аз съм Давиня Марч BG Pro и днес снимаме на Майнкрафт втори епизод. Отново сме тук в сървъра, в който играем с The Bolster BG. И към края на предния клип, т.е. така де на... Да, точно така, на предния, на първи епизод на Майнкрафт. Видяхте как довършихме къщата, но няколко още там промени има. Например, моята стая си оголемих. Всъщност не е като цяло, вече изцяло е готова къща, другото, което е. Ето сега ще ви покажа. Даже мина се започнахме, но още не сме намерили там диаманти, злато или какво, желязо. Но дано да намерим по-скоро. Ето тук е за... чух скелет, май. Тук е за събиране на камък, а другото за... да кажем пак за камък, но тук е по... не знам защо, The Bolster BG го прави. А тук за... ето сега ще включа F3, до 10 000 може тук да купаем за диаманти. Не, те от диамантите са под 20 000, но на 10 000 най-така сигурно се намират. Така. Добре. Опа, не можа да затворя. О, зомби е влязло. И откъде? Оле, май забравих вратата отворена. Не съм. Не знам, може да е от мината. Няма значение. Тук вече не е с стълбичка, виждате с стъпала. Това е стаята на The Bolster BG. Ето неговите работи. Не, няма да му ги вземам, но това не го знаех. Той може би ще го направил. Това е моята стая тук. Ето е вратата. И... защо така се получава? Сякаш има рез. Ето тук малко се оголемих. Добре. Всъщност този съндък да го преместя тук. Може. Малко гладнях. Всъщност... тази колко ще го сложа? Тук. Добре, да щупим съндъка. Така. Добре, къде да стои? Ето тук. Да, мисля, че е добре. Добре, нека да си изпека тази свинска пържола. Така. Да, малко гладнях. Аз мисля, че... там още... добре, като неща да се затваря. Няма да си играя. Да, имах ябълки и бисквитки. Хубавото е в този сървър, че няма китове, но както казах, те така малко помагат, нали, пък за храна може. Те спална, нали, дават там стак ябълки, стак бисквитки, стак лъкове, т.е. да, така да го кажем, но аз вземам по един лък, не ми трябват повече, и стак стрели. Какво да правим сега? Може малко да посъбера дърво, защото както виждате много нямам. Между другото, може... Добре, колко ще го оставя за всеки случай. Тук наблизо доста зомбита се чуват. Да, спече се. Между другото, станало вечер. Да си взема меча. И тия зомбетница да ги избием. Така. Добре. Искаме... добре, защо те се получава?
Ето един път натискам и пак. Няма да се занимавам, както казах. Ама не ми е ясно защо. Така се получава, ето ги зомбитата. Така ми се струва, че ще ме нападнат. Ето го скелета. Ела, скелет. Ела. Оха. Кокъл. Ако се засеем нещо, може да се направя костен прах и така по-бързо растат това, което се засеем, нали? По-бързо расте. Ох, добре. Тук има камък. Да. Да, излязох, за да събера дърво. И именно това ще направя сега. Добре, до тук. Между другото, може да сте забелязали, всичките ми клипове си ги изтрих от каналът ми, но защото там имаше някои, нали, игри, например Hero Zero Internet, които само по 2-3 епизода има, пък аз не снимам на тях и т.е. вече не снимам и затова почнах вече наново. Да няма така, нали, само на някои игри по 1-2 епизода, след като после няма да снимам на тях. Нали. Пък, нали, затова ги изтрих именно, сега вече ще снимам на игри само, които редовно да има епизоди. Може би ме разбрахте. Тук има... Това е къща би трябвало. Обаче не мога да разбера... Тук има рез. Добре. Тук камъка, да. Между другото, това е... Не знам. Добре. Ами колко събрах, ще го преработим. Стаки 48. Добре. Вече стига. Освен... не, да събера малко непреработено, след като го изпека ще има дървени въглища и от тях с пръчки ще си направя факли, но преди това да избия това зомби. Да ми се пречка. Благодаря за гнилата плът, обаче тя... не знам, не съм доволен от нея, защото, т.е. не ме нахранва, нали. Взема семия тая. По-хубави са другите храни. Като бисквитките, ябълките и така нататък и пържолите. Те е хубаво нахранва, защото примерно като вземам гнила плод, трябва да стоя на едно място после. Може би знаете. Така. Между другото, благодаря до тук за 40-те абоната в YouTube, които събрах. До тук добре се развива, може би. Именно в YouTube за сега 40 абоната е добре. Така, добре, айде да ходя в холма, да си изпека преработеното и непреработеното дърво. Така. Опа, не. Добре, мисля, че къщата не е много голяма, така средна. Добра си. Вчера с The Monster Bag. Ама той е малко кол тук. Нищо, е малко дървени. Така. Мисля, че... Да. Добре. Другите често има ли нещо така и не съм забелязала. Добре.
Тая врата що... затвори се. Може би с меча не може, не, може би си е оправило, не знам. Да, добре, така. Да се взема... 6... да отида да ги сложа и тях. Не стоя тук. Се забравям тук, че има... Тоест, че трябва да слезам, но за по-бързо. Не ми взема много сърца. Друго... да взема кирката да я сменя по-добре. За всеки случай, знам ли. Сега там е камък, като го бях видял. Ще да събера още, кирката не беше с мен. Между другото, ако събера още една вълна и ще се направя легло. Макар, че той да... Ако е вечер да легна да спа, страшно много играчи има. Тоест, почти е пълен сървър. Виждате, пък няма всичките играчи да легнат и тогава да стане сутрин. Тоест, то ще стане, ама те няма да го направят, знам. Но нищо, ще се направя легло за украса така. Три факли. Добре, малко пръчки ще направим. Добре. Две факли. Добре. Да отидем малко да копаем в мината, може. Няма да е зле. Всъщност, камък. Да се направя една кирка. Каменна. Хубаво още. Сега вече само с Camtasia Studio, извинете. Ще снимам. Ще е добра. Хем обработвам с нея. Така. Да не ги изпичам всичките за всеки случай. Така са добре тук. Ще 40 факли. Добре, да варя да копам. Да копая. Все същото. Да се пусна на F3 да гледам до това. До 10 000. Надолу, надолу. Ето тук има желязо. Като няма факли, сме го видели. Между другото... да. Не. Няма да ми го даде, сега се сетих. Мисля, че няма да ми го даде с дървена кирка. Добре. Да продължа с копаенето. Дървената кирка най-бързо се чупи. Не само кирката, всичко дървено. То е очевидно, защото то е пак така най-бавно чупи. Сега най-слабо. Но нищо, нали имам каменна. Въглища. Да. Така, добре. Още. Добре. Дай да го затварям. Хоп. Така. И да продължа. 33 още. Там колко имах в пеща трябва да видя. Те са хубави каменните въглища за мен. Може и с дърва да си пека, но по-добре с въглища, защото дървата ще ми трябва да нещо друго. Изчупи са. Поне така мисля, но... Дървото е важен материал, все пак, така че...
И още. Супер. Ще стане стак, може би. С нова пеща. Така. И сега да продължим. И пак чувам зомбита. Така. Между другото съм на 36 000. Да, тук забравих да затворя. Всяко не стане. Да. Вече мисля, че насигурно сме сложили рез на къщата, т.е. да Болстърбек го сложи. И дано вече най-сетне в този сервер да си играем без да ни ограбват, защото във всичките сервери до сега, които сме играли, се не грабят, защото не знам защо. Между другото справихме къщи на високо и те се виждат за това и ние им слагахме рез. Т.е. играхме в сервери, които не може да се слага рез, може би за това. За сега в този ще играем. Мисля, че има, т.е. той сложи рез. Дано да е сигурно. Т.е. да е сигурно, че е сложил. Така. Мисля, че ми ще щупи кирката след малко. Тоест, не знам, ще стигна до 10 000. Дано да стигна. Мисля, че не. Да видим дължа позная. Желязо, бързо. Оле, дано да успея, да не се щупи. Още, супер. Колко стана. Добре, оцеля кирката. Добре. Сега вече и да се щупи. Щупи се. Добре, поне успях да взема желязото 9 и сега ще си го изпека. И ще сложа това въглищата. Между другото, колко стигнах? Ще ви кажа. 13 000. Добре, още 3. Почвам напред само за диаманти. И дай Боже да намеря. Сега докато се изкача. Огладнях. Знам, че може дори 3 бутчета да ми вземе, това ще ме нахрани. Тоест, от едно мога с ябълка, но сега като няма набързо така. Това исках да кажа, ако не сте ме разбрали, че нали, ако съм гладен само с едно бутче, не си струва с пържола да се нахраня, защото тя може дори на 3 бутчета наведнъж ще ме нахрани, но като нямам сега в момента те. Аз те иначе още прасенца ще намеря. Какво нямаш? Аз мислех, че има още каменни въглища в пещта. Добре, да я си спека желязото. И да... Аз имам дърво. 4. Да се направя още факли. Колко станаха? 51. И добре. Нека... Да, той после може да го спека за още въглища и там с пръчки за факли. Какво? Да взема ябълките.
И... взема още 3 факли. Да, кирка ще си правя. Забравих. Всъщност да взема 2 да се направя за всеки случай. По-добре ще е. Така. Някой път ще снимам самостоятелна игра да ви покажа. Вече успях да си направя къща на Survival. И така. Добре. Нека видим дали ще имам късмет за диаманти. Сега. Защото само да си оправя така монитора. Така е по-добре. Супер! Това е Redstone. Но само с желязна кирка може да се щупи. Освен да отида за желязото, т.е. да взема да го щупя. Че може до Redstone да има диаманти. Така съм чул. Добре, ако искате, ще спра клипа на пауза, за да не се, т.е. да не гледате пак как се качвам. И след малко ще продължа. И така, хора, отново сме тук. Направих се желязна кирка и сега вече тук съм, слизам. Нали да видим... Дали ще намерим диаманти. Доста Redstone. Тук няма. Добре. Колко? 28. И добре, според мен. И нямаше диаманти, но ще намерим. Аз тук съм на 10 000, т.е. тук е 9, значи нека да сложим така. И започваме да копаем. Ето тук сме на 10 000, тук ще го отворим така. Ето тук така. Добре, малко ще покопая и след това... След малко да е краят на клипа, но тук намерих лава. Спокойно, спокойно. Добре. Какво да направим? Чакайте. Тук ще ми е по-близко на камъка. Не имам идея. Опа, така мисля, че го оправим. Не съм. Чакайте, ще видя от другата страна. Тук има още. Какво да направим? Добре, искам да видя нещо. Тук ще залия. Ето я лавата. Не. Сега ще измисля нещо. Добре. Не. Така. Тук ще прокопавам още надолу. Не така е. Не сме стана гадно тук. Аз още като копах червения камък, чувах тук лава, но викам, тя някъде там, ще пък тя е била тук. Добре, какво да измисля? Пак щупя, ето я. Добре. Тук. Ето я. Ето така. Освен... Тук да се издигна. Чакайте.
И тук ще щупя. Само за да оправим лавата. Дано се получи. Ух. Така, ще направим сега път. Тук ще щупим. О! Желязо! Добре, добре. Спокойно. Тук ако щупим... Тук падна. Ох! Какво да направя? Тук ще щупим пак. Добре. Така. Да взема желязото. Момент. Да, с камен ще мога да даде. Бърках се. Добре, затворих лавата. Хубаво. Тук така ще трябва да се качваме, но нищо. Какво има? Ето тук ще се отваря две и ето. Ще се качваме, тук ще ги щупим тези. И няма проблем, всичко е наред. Ето. Вече тук. Момент, знаех си, че тук може да има. Докъде ли води тази лава? Между другото сме на 11 000 тук. Ама нищо. Защото съм чувал, че като има лава и може да има диаманти. Ето. Освен ето какво ще направя. Ето така и ще си правя път. Нямам избор. После пак ще прокопая едно купче надолу, т.е. на 10 000 пак ще продължа. И така е. Все пак има лава на 10 000. Тук има чакъл. Тук затваряме. Сега тук има, но знам един номер. Сега вижте. Ето, всички пада. Така. По-бързо се чупи. Тук съм клепнал. Т.е. от шифта и не се пада. Добре, така, тук ще сложим камък. Дано намеря диаманти. Тук ще изпадат всичките. Сега и то чакъл тук. Добре. Докъде ли още има лава? Интересно. И тук има. Ще тече това. Тук трябва да щупя. Тук няма нищо, значи като цяло може... Сетих се. Там няма нищо, видях. Поне едно злато не намерих. Нищо. Ето тук ще има така. Опа! Добре, че държах шифта, иначе ще да ми се спука работата. Ето тук напред така. Виждате как го измислих.
Значи ето какво правим. Тоест, като там се слезе, т.е. като се слезе, тук може ни стъпалца, макар че може да се кача, не пречи, но те иначе аз имам. Така, тук ще се продължава по един ред, внимателно и ето. Мечука може да се отварям на 2 пак. Спокойно и ето. О, още! Да светнем сваклите. Тук няма вече. Ето, супер. Много добре. И добре, ето така. Еми за сега, тук пък после, т.е. може в другия епизод да копая още напред. Ами нека да се качвам. И там да се прибера работите. О, добре, че го измислих. Добре, сега докато се кача. Вече се вижда вратата. Така. Добре, и там ще осветя свакли някой път. Тъй като повечето камък може да събираме, т.е. където търсим за диаманти, но нищо. Добре, и ето така. Да се пребера работите в съндъка, защото има много работи. Това се изпече, може би. Оф, не, всъщност аз събрах се. Трябва да изпеча тук още 4. Така. Добре. Всичките работи слагам тук. И така. И това ще е краят на клипът. Надявам се вторият епизод да ви е харесал. Пак тази врата. Трябва да треш като не. Трябва тук. Да, явно там трябва. Вижте как аз в един сървър абсолютно също се случи. Да, точно така и той се изпече. Да, добре. Ами, добре. Да, надявам се, пак ви казвам, да ви е харесало. И до следващия епизод. Да, 33 минути. Да, до следващия епизод. Чао!